Тапям ръката. Ей, влиза вътре влезна. 2200 лева струва тази риба. Останете до края, защото ще бръкна с ръка при пираните да видим дали ще ме атакуват. Днес ще вземем най-свирепите риби в света. Пираните, за тях има много филми на ужасите. Те обезкостяват както телета, коне и убиват и хора. Но има нещо много интересно, което не знаете за тях и за истинската им всъщност и как филмите преувеличават за тези свирепи създания. Чаках ги 4 години, най-накрая вече са тук и ще може да ги вземем в Twitch Fishing Shop-а. Преди да ви ги покажа, ще говорим с собственика на магазина да ни разкаже малко по-детално на тези зверчета. Драго ми е да те видя отново. Пак сме тук при екзотичните животни и какво този път си ми намерил? Този път са най-хищните пирани, червената пираня. Това е ред бели пиранята. Няма нищо общо с пакото, което преди няколко месеца взе. Те бяха, аз ти бях поръчал 10. Да, поизядаха се. Малко по-малко да им дойде храната и започнаха една друга да се ядат. Боби, това са пираните. Просто тази риба с много голям метаболизъм, да кажем, и е хубаво да се храни и сутрин, и вечер, да има храна, не да оставаш малко. Ако остане без храна, малко гладна без храна и се самоизяждат. Да, най-слабия от тях бива убит. Стига, бе. Една го почел, там идва втора, трета и го преключат. Тоест една като захапе и почва да става мазал. Да, най-често така правят. Много са страхливи като цяло, рибата е доста страхлива. Хората си мислят, че ако бръкна в аквариума ще ми изядат пръстите, но ето, рибите са страхливи. Дори да са големи, те риби са адски страхливи. Да. В мътната вода, ако усетят движение и като са много на група, тогава могат да те изядат. По принцип, дивата природа. За да те изядат, трябва предпоставки много да има. Нали, за да има. Не е като по филмите влизаш и те остават до кост. Това трябва да са много гладни риби. Те максималният размер може да е над 30 см. Стига, бе! Тоест колкото моите пакота в момента. Да, дори повече. Обаче в аквариум обикновено 20-25 може би ще стана. Значи аз вчера съм дал атерина замразена. Това е риба подобна на цацата като размери. 7 рибки съм дал, по една рибка на пирана. Днес аквариум е празен. Стига, бе! Толкова ли много ядат? Добре, ако им слагам други риби с тях, първо тях ли ще изядат, значи, преди да изядат себеподобните си? Тук има нещо много интересно, ако обърнеш внимание, има един синодонт. Да. Не са го пипнали, вече колко време седат заедно. На гъбата отляво тъмен е и малко трудно се вижда на тъмния фон. Да. Ето го сега се вижда, да. То сом си живее с тях. Идеята ми беше мърсотиите, останали от пираните, да бъдат почиствани от нещо. Да. Сега не са го пипнали, нали, това са доста време. Но не е гаранция, че някой ден няма да решат да го хванат и да го унищожат. Да. Добре, да си го взимам и него заедно с тях. Той щом върви комплект. Върви комплект. Боби, ела тука. Питай човека кога ще ти докара женско Flower Horn. Аз мисля, че видях вече женско Няма. Не, това не е. Абе, не е женско Flower Horn от това. Не. Това е Джак Демпси. А това, виж как прилича на пиранята, но не е пирания. Това е от семейството, само че от по-близко е до тия доларите. До сребърните долари. А тия са супер безобидни рибки. Да. Те са буквално са като тернеци. Те и тия са харацини, и тия, и пираните, и тернеците са харацинови риби. Всички са от едно голямо семейство харацинови риби. Много приличат. Тези какви са? Това е метинис, пак е вид растителноядна, всеядна пиранка. Но, а тези, ето тука. Това си пакото, дето ти ги имаш. Това е пакото, което пуснах на гьола. Да. Но между другото едно дете, знаеш на какво го хвана пакото? На какво? На хляб. Да, бе. Да, бе, хвана го на хляб и спечели, бях им сложил 50 лева награда. Като малки са много подобни на тези. Да. Но на тези виж чинето как им е по-издължено. Да, по-тъпа муцуна има тия. Опашката е малко по-компактна. Гледал ли си твои лични? Мои лични не, няколко пъти са ми спадали за продажба. А те са много редки. Редки са, те в много държави са забранени. Да, забранени са, особено когато климата го позволява. Тази риба може да издържа на 15 градуса, нагоре може до към 35. Половината азиатски държави отговарят на тия условия и там са в голяма част забранени. Къде за гледане, къде за внос, износ и така нататък. При нас няма проблем, защото попаднат ли и умират. Да. Както и пакото. Зимите ги унищожават. А това какво е тук да ни разкажеш за тия албиноси ли са това? Албиноси, скатове са. Това е много рядка риба, аз за първи път виждам. Първо, лайт албино вариация, мъжко и женско са рибите.
Това колко пари струва? 2200 е в момента. 2200 лева струва тази риба. Да. Стига, бе. Това са цени, които са паднали значително последните 10 години. Преди около 10 години вървеха близо 10 000 долара такава риба. 10 000 долара? Да. И сега са поспаднали, та реших да взема, викам. И тебе не те слуша главата. Да дадеш една торба пари за риба, 2200 лева струва този скатъл винос. И ядат доста добре. Да. Но просто по-натам отиват по-голям аквариум и това е. Да, рибата става доста голяма. Това си е за цените ли? За цените ли? А ти другите ги продаде, имаше такива по 800, по 900 лева, пак редки видове. Тук пак има някакви подобни на пираните. Това са сребърния долар, да, пак е метинис от това семейство там на Да, университетите. те са безобидни, тия са като гупи направо. Да, за малки риби. Хелерите, човек, са ти много яки, кърваво червени много са хелери. Хелер, да, този път. Край. Оцелихме хубав хелер. Това път, гледай какви цветове, какво нещо, много наситени. Тия хелерите са ти топа. Хелера ти е на 2 лева ли? Да. Ай, стига, бе. Останала ти една от тея. Да, още стои, да. Бориса, тая костенурка може да ти отхапе пръст, виж. Не, я пипай, че ще ковне. Боби, не пипай костенурките. Можеш ли да ми намериш от тези риби, които ходят по сушата? Че дето е така ходи по сушата. Дето си отваряла устата и му огромно. Значи те са периофтално семейство, попчето, отгоре са им очите. Така. Да, и скачат така. Да. Значи това нещо съм го взимал няколко пъти, много е трудно за гледане. Стига, бе. Много е трудно, да. Първо, много пъти идват, голяма част от тях умряли. Да. Има ги в Германия, в една голяма фирма, която зарежда риби. А скъпи ли са? Не са много скъпи, варират между 10 и 20 лева рибката, горе-долу 5 до 10 см размери идват. Различни видове са. Практиката ми показва, че не мога да гледам повече от месец-два, нещо става и загива. Стига, бе. Да. Айде сега ще фащаме пираните. Боби, Джак Демпсито ли обясняваш? Я сега ще излизат от клик. Таци, те са момичета, не им е интересно. Аз искам да ходя по него. Много ти е високо тук на аквариума. Гледай сега какво става. Тати, да ги занесем в къща тия пирани. Не може да ги занесем в къща. Защото ще изядат сисо. Ще го направят на пастет. Нали ми обеща? Да. Боби, нали обеща, че ще слушаш, бе, тати? Спокойно, бе, спокойно. Сега ще дадат стойбата. Стой, бе. Боби, бори се. Контролирай се. Мога, аз съм изварен, но побъркам. Айде, така, дали са кепа. Трудно, защото са бързи. Внимавай да не изскочи. Внимавай. И без това са малко бързи. Слагай кепа в пръсти да пипаш, да не те куцне. А гледай какви Оскари, Боби. Страхотни обиноси и още папагалчета. Той, гледай, веднага го проби. Той има шипове, тати, трябва много да внимаваш този сом. Не го пипай, че ще набуде, бе, хлопе. Това са опасни риби. Той като изплаши ни разпери перките настрани. Червенопашатия го изяде и той му разпери перките и чао. Добре дошли в къщи. Това ще е новия дом. От 50 литра в 120. Ето го дома на пираните. Пускаме и осветлението. Задължително темперираме тези малки сладки създания. Вземете ли нови риби, задължително трябва да ги темперирате. Какво означава темперирате? Слагате ги в новия аквариум, сипвате малко от водата в аквариума в тази и ги оставяте така от половин до 1 час, зависи от температурната разлика. В случая не е голяма, може да ги измерите с термометър. До 1, 2, 3 градуса не е проблем, но след това може да стане проблем, особено за малки риби като тези пирани. През това време, докато ги чакам, ще сложа водорасли. Ако се кефите на акваристиката, с малкия нарисува специален дизайн за Flower Horn, Сисо, може да си вземете мърч и може да си купите пирания възглавничка. Така че да подкрепите това хоби, което съм започнал да правя и тук, освен риболова. Надявам се, че клиповете ви харесват. Останете до края, защото тепърва ще храним тези бебчета, когато се успокоят, ако искате да видите как малки пирани изяждат големи количества месо. Ай! Те пираните си избягаха сами повечето. Гледам, че са окей, вече са темперирани. Дайте идеи, моля ви се, как да аранжирам. Мисля фона да го сменя и да го направя абсолютно чисто черен, за да изглеждат още по-яко и да се виждат самите рибки. Сега бъркам при тях, че да пусна другите. Добре дошли в новия аквариум
хлапета. Сега пускаме и сомчето. Пускаме и сомът чистач. Сега ще нахраним пиранията с кариби, хора. Ще пираните направо свирепяват. Трябва една да дойде да вземе и ще стане мазано. Къс. Това са още бебенца. Имайте го предвид, че са още малки бебенца и направо разкисват ръбката на скарида. Усещам ги как дърпат на вилицата. Оп, ето ги. Ядат кралска скарида, в момента са колкото дволевки. Представям си като станат големи какво ще късат, че им пускаме пилешки бутчета, така че не забравяйте да се абонирате, за да видите тези зверчета. Съвсем скоро още клипове, когато пораснат. Хоп, ето вижте какво става. Винаги трябва да се на пасаж, трябва да имате предвид, че това, което гледате по филмите не е точно така. Рибите са доста плашливи и сега съм се скрил, за да не могат те да ме видят. Иначе ако не видят, ще се оплашат. Вижте как късат парчета от скаридата. В момента, в който изчезна, става водовъртеж. Няма да са толкова плахи и скаридата изчезва за секунди. Голяма атака. В момента, ето, почва да леле, вижте как малката пираня 5 см успява да дръпне цялата пастърва. Не е истина просто. Леле, гледайте какво става. Изядоха пастървата. Направо влизат в нея. Едната е вътре ли? Едната мисля, че влезе вътре. Да, едната е вътре, брат. Виж как трепери рибата. Наистина просто всичко стана в люспи. Късатил към опашката, откъдето им е най-лесно. Страшно всичко стана люспи. Гледайте как разкъса. Не е нормална работа. Все едно вали сняг. Навсякъде, леле. Ей, тръгна от към гърба. Не е истина просто. Аз това не мога да повярвам как тръгнаха да е. Лудница. Мазало, хора, мазало. Тия риби са свирепи. Имаха огромна плячка без въобще да си замислят. Направо разпокъсаха рибата. Цяла гледа и в устата едната влезе вътре в нея. Направо не е истина какво причиняват тия пирани. Пишете долу в коментарите. Освен пастърва, какво искате да пуснем? Искате ли да пуснем цяло филе, за да видим дали ще го изядат и не? Гледай, влиза вътре влезна. Леле, страшни свирепи са, а са още бебета. Представете си какво ще направят, ако станат още по-големи. Хайде сега да извадим рибата, да видим какви са щетите на изчистената пастърва. Ето една е вътре в нея и я клати. Направо е влезнала вътре в... Леле. Откъсна и перката. Представете си риба 10-15 грама как дърля пастърва 300-400 и я вдига от това. Какви мощни чинета имат тея риби. Не е истина просто, но се притесняват от нас и докато бяхме близо не искаха да я погледнат и си мислехме, че се страхуват от пастървата, но видяхме, че това съвсем не е така, просто са се страхували от нас. Представете си сега 500-1000 такива рибки какво могат да причинят на човек или на кон. Да видим какви са щетите на пастървата. Гледайте какво разкъсване, а тук са издълбали. Вижте докъде беше. Ето вижте тук една рибка какъв път си е проправила. Направо го е издълбала довътре. Тук има, а тая кожен с нож трудно е да режете. Както виждате, вижте какви прорези са направили малките гадчета. Зъбите са им като бръснач. Ето и от тук има ръфано на пастървата. Направо не е истина какво може да причинят тия риби. Тук се вижда каква щета. Я да видим. Тук едната влезна вътре. Да, направо повдига това и от тук. Вижте колко голямо парче са изяли. И малко от опашката. Страшни зверчета. Тук са успели да я отдръфат от езика, въпреки че езика на пастървата е твърд и има зъби. За целта сме ползвали умряла риба от Lidl, готова, изчистена. Такива хирургически прорези не е истина как са направили през кожата тези риби. Сега ще пуснем при пираните това пилешко бутче да видим какво ще му причинят. Въпросът е една да откъсне и да покаже на другите, че става за ядене и ще стане нещо страшно. Имаме ли кълване? Или нямаме кълване? Оп, имаме кълване, удариха трътката. Най-мекото. Не са глупави. О, повалиха бута. Опа, атакуваха го. Направо го разтупат го от към трътката. Искам да видя демиджа, който са нанесли на трътката. Почва да къса.
Ето, почнаха да го пощипват от всяка. Просто трябва да не ни виждат и стават свирепи. Гледайте, аз си откъснах парче кожа. Атакуваха. Като питбулчите са. Но им е много странно, много им е голям този бут. Вадиме сега кълката, да видим какъв е демиджа върху нея. Вижте тук демиджа на кожата, как е изчезнала кожата най-мекото и тук с хирургически разрез са взели от месото. Това с нож ще го раздърляте, а вижте каква дупка са направили в месото тия гадчета. Не е истина просто. Следващия път ще им сложа свинско ухо, да видим дали него ще успеят да го унищожат. След като пираните не уважиха много кълката, ще я пуснем при змияглавите да видим те как ще реагират. Какъв хедшот му удари направо леле, направо повдига цялото. Видяхте ли какви зъби има тая змия глава? Вижте за какво става на въпрос, какво парче липсва от кълката. Това е захапката и вижте пак е с хирургически прорез. Змиеглавите са къде по-опасни от пираните. Вижте каква голяма захапка и колко е изчезнало от месото. Сега ще го пуснем при пийкока и при червеноопашатия. Те поне не се притесняват изобщо. Гледайте за какво става въпрос. Това са риби изроди. Те нямат никакво притеснение. Гледайте какво ще направи сега червеноопашати. Направо взе целия бут иска да лапа. Гледайте какво прави. Взе целия бут. Ей, куме, пусти бе това. Гледайте. И не пуска. Видям го с въйците и не пуска. Гледайте го откачи. Само като надуши месото. Гледайте какво прави. Направо не го интересува колко е голямо, дига цялата кълка. Сега ще му избяга леко. Вижте как опипва с мустачките. А това нещо дет се вика тежи. Айде сега сменяме водата на аквариумите, защото това бутче го замърси. Сега ще проверим мита дали пираните са опасни за човека. Ще си пъхна ръката в аквариума, да видим какво ще им причинят, дали ще им причинят нещо подобно от това, което направиха с пастървата. Затейте дъх и никога не правете това. Първо ще пробваме с пийкок баса. Не, приятелче, не. Нали сме приятели с теб? Няма да ме ухапеш както първия път. Ето. Вижте как, като му пипна, това и тръгва да атакува. Това са сензорите на сома. Пипнете ли му мустака, той атакува. Ето го, вижте това. Ай! За малко, накосам! Добре, че е бавно развиващ се и е по-бавен от други. Ето сега ще го закача пак по мустака. Като мърдате водата, ето, галите го по мустака. Първо левия, после десния. Малко го финтирам. Сега е момента. Оп, по главата бяга. Станала огромен звяр. И сега е ред да бръкнем в аквариума с пираните. Никога не правете това. Потапям ръката и вижте какво става. Пираните просто изчезват. Мърдам, правя някакви движения, ришкам, просто са много страхливи. Тези риби са изключително страхливи, хора. Ето сега дори ще се приближа към барлогата им. Имайте преди, че ако ви ухапат, могат да ви хванат и сухожилия и всичко и направо да ви откъснат пръст. Но просто са страхливи по природа. Вижте, дори да ги закачите, те ще предпочитат да избягат, отколкото да атакуват. Това са най-страхливите хищни риби. Мита за пираните е развенчан. Определено не са опасни за човека, особено когато са малко на брой и са стресирани. Може би в мътна вода, ако не ви видят или не ви усетят, а усетят някакво кървене, може би тогава ще атакуват. Надявам се видеото да ви е харесало, ударете палец нагоре и не забравяйте да се абонирате тук долу.